Коничуа, скъпи приятели, това съм аз, Бой Лаклинов, сам. Намираме се на летище София, за да връчим златен скунс на треньора на националния отбор по футбол Ивайло Петев сам, заразила в Япония. Коничио, господин Петев сан, сещате ли се защо съм тук? Ама аз съм тук, да ме ли виждате? Господин Петев, той е златен скунк се за вас, сещате ли се защо съм тук? Ванка, айде, фай, не, той е за вас, чакай, аз ще го пием. Не, за Петев е, за Петев сан, господин Петев, защо така? Той е златен скунк се за вас, за уникалното турне в Япония. Уникалните две загуби и голова разлика, 2-11. Аз оставам колегите да си свършат работата, после продължаваме с кункс. За Петев сам. И сакъв ли се? Замете, Петев сам. Срамувате ли се от това, което се случва? Добре, господин Петев. Значи, бихме Македония, бихме Португалия на Кристиано Роналдо. Мислихме, че са тръгнали нещата. Какво се случи, за нещо Резил да дойде? Сега, как ще играем контроли с други отбори? Кой ще иска да играе контрола с нас след този погром? Ето ние, един японски коментатор дори каза, че момчетата на националния отбор на България по футбол се изглеждали така, сякаш не се познат, се запознали на терена. Да не би да са дошли от челготеките директно. Добре. Искат ви оставката, ще я подадете ли? Виняват ви, че няма ред, няма дисциплина в отбора, няма респект. Съгласни ли сте с тези констатации? Добре, обелете две думи се пак. Господин Петев, знаем, че не сте само вие виновен. Знаем, че вина има и вижте какво ни е първенството. Нямаме един футболист в елитен отбор. Вижте кой е шеф на БФС. Боби Михайлов, един човек, който не му дреме за българския футбол. Въобще, защо се наехте да ставате треньор на националния отбор по футбол при това положение, при това дередже, на което е футбол, при това ръководство, при тия футболисти, които играят повече в дискотека, отколкото на терена? Аз съм чувствал, че монологва. Скункс. Дайте ми скункса, искам... Чакай. Дай го връчаме скункса. Ама трябва да си поговорим. Скункса предполага разговор, господин Петев. Една дума не обелихте. Значи, защо го давате на масажиста? Скункса в цветущо здраве, няма нужда да го давате. Добре, ама вижте, знаем, че не сте само вие виновен, разбирате. Но просто вие трябва да поемете отговорността. Вие сте треньор на националния отбор по футбол. Отговорих. А защо, кажете ми, интересно ми, изчакайте за момент. Защо въобще се нехте да станете треньор при това ръководство и при тия играчи? А кажете, ще се класираме ли поне за световното? Обещавате ли поне това? Господин Петев! Хайде, живи здраве! Нека ви носи златния скунс късмет! Господин Петев! Националният ни селекционер беше чудесна илюстрация на израза мълчанието е злато. Честит първи скунс на Ивайло Петев! Най-ясно сме, че той не е единственият виновник за състоянието на българския футбол, но другите виновници да не се притесняват, че този път им се е разминало. Скунксове имаме за всички!